RPG Lite е мултиплеер хорор игра, създадена през 2016 година от компанията Behavior Interactive. Играта се състои от 4 сервера, един убиец и 5 генератора, които трябва да бъдат направени, за да може изходите да се активират и серверите да могат да избягат. Играта набива популярност още през първата си година на пазара, като дори някои български ютубъри снимаха на нея, като най-популярен от тях беше Heaven Bull. Предполагам 99% от вас знаят играта именно от него. За всички хора, които обичате RPG Lite и за първи път попадат на моя видео в канал ми, имам изненада за тях. Първият линк в описанието на този клип ще ви отведе до най-големия български Discord сервер на RPG Lite, с над 350 члена. Да само да си имате едно на ум, те в момента са 350, вие когато гледате видеото вече може да са над 1000. В момента аз съм единствения български ютубър, който снима и качва активно на играта RPG Lite. Та дори успях да организирам и два успешни турнирамента, като един от двата имаше награден фонд. За всички, които се чудят, следващия турнир, който планирам да направя на RPG Lite, ще бъде когато достигна 5000 абоната. Канала се развива изключително бързо, така че се съмнявам, че ни трябва повече от 1-2 месеца да успеем да ги достигнем. Ако имате приятели, които играят RPG Lite, може съвсем спокойно да им покажете това видео, да им покажете канал ми, да им покажете и Discord сервера. А пък ако случайно нямате приятели, които играят RPG Lite, като влезете в Discord сервера, със сигурност винаги ще има с кого да играете. Каквото и да си говорим, RPG Lite е в топ 15 на най-добри игри, създавани някога в историята на гейминга. Затова и аз ще се опитам максимално много да развия българското RPG Lite комьюнити на играта. Защото наистина имам изключително голямо желание тази игра да стане една от вайрал игрите в България. В момента аз съм най-големия и може би всъщност единствения български ютубър, който се опитва да направи нещо за тази игра. Правя видеа за RPG Lite на всякакви теми, та дори понякога правя стримове. Снимам дори на мобилната игра, колкото и трудно да се правят клипове на нея, защото наистина компанията не взема абсолютно никакви мерки за това колко ужасно изглежда мобилната версия на играта им. Та, ако вие снимате клипове на RPG Lite и сериозно се занимавате с играта в YouTube, ще се радвам да науча вашият канал, било в коментарите и да видя вашия RPG Lite контент. В момента си търси хора, които ще могат да развия българското RPG Lite community. Да, знам, че играта е вече на 4 години и дори Heaven Bull спря да снима на нея, но това не означава, че играта не може да стане вайрал. Започнах да снимам все пак. Мисля, че постигнах изключително много за период от половин година, като някъде към лятото създадох Discord сервера. От 500 абоната стигнах до 3000 в рамките на 2-3 месеца. Търсех под дърво и камък хора, които обичат играта и искат да играят, нямат с кой да играят и затова са отказали. Предполагам, че повечето от вас първоначално не са имали с кого да играят играта, но със сигурност този Discord сервер наистина ще промени нещата ви, като дори ще можете да си говорите с хората, с които играете. Отделно пък има и роли, с които може да се определите играч колко токсик е. Разбира се, за тези роли трябва да бъдете изпитани и трябва да си говорите част, като изпитът ще се състои в геймплей и с някои въпросчета, на които ще трябва да отговорите. Ако пък някой тук в това видео има идея, какво мога да направя още, за да развия допълнително от българското RPG Lite Community, ще съм много щастлив да разбера долу в коментарите. В момента правя наистина всичко по силите си и търси съм къде ли не, Facebook, Instagram. Гледал съм кои хора са реактвали на RPG Lite постове в групата във Facebook. Така че смятате наистина какви усилия аз съм положил, за да мога да намеря и да създам едно добро българско RPG Lite Community. Ако пък вие имате някой Discord сервер, в който сте в момента, който съдържа български играчи на RPG Lite, поканете ги в нашия сервер. Определено, наистина изключително много ще помогнете, но за съжаление не смятам, че има български Discord сервер за RPG Lite с повече от 50 човека, освен нашия. Сигурен съм, че наистина има изключително много хора в България, които харесват изключително много играта, но за съжаление не могат да намерят българин, който активно да качва и да снима на нея. Затова ще се радвам да споделите с ваши приятели, роднини, с когото и да било, за да може това видео да се популяризира и да намерим всички възможни българи, които играят и обичат играта на RPG Lite. Декември месец се очертава да е най-интересният месец до момента в канала ми. Приготвил съм ви наистина изключително интересни видеа на тема RPG Lite, които дори ще подтикнат някои по-големи ютубъри от мен да започнат да снимат и да играят играта. Идеите ми наистина са огромни. И се надявам, че през този декември месец българското RPG Lite комьюнити ще избухне. Да дори хора, които не играят играта, ще започнат да я играят. Играта е мобилна за конзола, за PC, мобилни устройства, като за мобилните устройства е дори безплатна. Ако пък искате да играете за конзола или за PC,
можете да се вземете за цена около 30 лева. Това видео ще се казва Dead by Daylight България, за да може когато някой в YouTube потърси Dead by Daylight България, това да е първото видео, което ще му излезне. Разбрах наистина от изключително много хора, които гледат моите видеа на Dead by Daylight, че просто са потърсили в YouTube Dead by Daylight България и са намерили моя канал. Надявам се, че това видео ще помогне на повече хора да намерят българин, който снима на Dead by Daylight. Аз съм човека, когото търсехте. Да, това беше за видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да ставите един палец горе на видеото и да се абонирате за канала с камбанка, за да може, когато разчегнем 5000 абоната съвсем скоро, да направят турнир на Dead by Daylight. А тогава вие може да се присъедините към Discord сервера ни, за да си намерите подходящите съотборници. Аз бях Ванеслав, довиждане и до следващия път.